сътрудници на Продължаваме Промяна. Колеги, айде малко разстояние да мога да мина да говоря с всички колеги, ако обичате. Да, отговорете за това. Сериозен протест срещу бюджета на Народното събрание. Първо искам да ви кажа следното нещо. Това, което се случи вчера, нормално ли? Да бъдат бити полицаи. А това, което се случва да бъдат бити че полицаи. било душено момче с закачалка, нормално ли е? Бити полицаи. Да бъдат болници. На предишния протест умря полицай. Заради глупостите на Пандов и на ППДБ. Това ли е демокрацията? Да се гонят, да се гонят депутати по кабинетите, да бъдат притеснявани, да им кажат слезте долу. Връщаме Народния съд ли? Това ли искат? Искат ли да блокирам парламента всеки ден и да ги викам долу? С моите симпатизанти, аз нямам по-малко симпатизанти. Вижте, нямат право партии да влизат по кабинетите, да търсят хора и да казват елате долу пред Народния съд. Няма такъв съд. Друга година няма да им се случи на наследниците на Комунистическата партия. И аз съм гарант за това. Има демокрация, ще има. Никой няма да вземе властта през улицата. Всичко, което е социално за хората, ще бъде защитено. И ДПС много начало ще го стои. Ще кажа, че няма да има Народен съд.